Закуската започва в 6. От хотела напускаме 8:30. 8:15 трябва да багажите ви да са долу, да ги товарим в автобуса, за да тръгнем от хотела 8:30. Утре сутринта, по време на закуската, вземете си нещо за изпът. Някой сандвич ще си направите, някой круасан, ябълка, нещо, за да не припадате от глад, докато стигнем до мястото ни за почивка по пътя към Хургада. Към Хургада ще пътуваме около 6 часа. 2 часа и какво? Като от Варна до София, какво? Същата работа, само че от Варна до София пътуваме с биомет, където няма нито вода, нито безалкохолни, нито тоалетната. Тук имате всичко. От Варна до София пътуваме по някакви незнайни пътища, тук пътуваме по магистрала, която дори няма да усетите. И няма да са пълни 6 часа, около малко над 2 часа и половина път до почивката ни. След това спираме за половин час на почивка и после продължаваме около 2 часа и половина, докато стигнем до Хургада и ви разпределяме по хотели. Там вече ще ви бъде интересно и забавно да гледате в прозорци. Ако всичко е наред, иншала, както казват тук, между 7 и 8 вечерта вече ще бъдете настанени в хотелите си, така че хващате вечерята и веднага, откакто влезете в хотела, слагат ви гривнички, влизате в братството All Inclusive, веднага по едно за добре дошли на бара. Там вече алкохолът ви е включен в концепцията All Inclusive. Единствено което алкохолът се предлага там на чаша, а ако искате затворена бутилка, тогава вече трябва да платите. Това е за сега. Паролата за интернета ще ви я напомня пак и внимавайте, направете за всеки случай, проверете какво имате в хладилника и ако не дай Боже има нещо отворено, направете снимка. Там трябва да има 2 бутилки вино, едно червено, едно бяло. Тази сутрин на човека не че му направиха проблем, но казаха, че е липсвала една бутилка вино. Той каза, не съм докосвал нищо и поправихме се. Разбира се, не е платил нищо, но просто погледнете какво има в хладилника.